Здравейте, казвам се Надя Воденичарова и съм търговски консултант в Galaxy Investment Group. В момента се намираме пред офис парк Пловдив, бизнес сграда от клас А, която е подходяща за различни бизнеси и отговаря на най-високите стандарти. Днес ще ви покажа един от наличните ни офиси за отдаване под наем на панорамният етаж 6. Заповядайте с мен! Офисът, в който се намираме, е с площ от 1100 квадратни метра. Пространството може да се конфигурира свободно, което дава възможност за реализиране на различни интериорни решения според нуждите на бизнеса ви. Фасадата е остъклена и осигурява оптимална осветеност. Наличието на естествена светлина дава възможност на ползвателите да намалят консумацията на изкуствено осветление и да работят в здравословна среда. От друга страна, офисът има прекрасни гледки към парк, отдих и култура и разполага с големи тераси, които са перфектното място за бързо ободряване и почивка от екрана. Сградата е носител на златен LEED сертификат за устойчиво строителство и има най-модерните сградни системи. Офисът е с двоен повдигнат под, предназначен за структурно окабеляване. Той разполага с система за свеж въздух, част от климатична VRV инсталация, която предоставя едновременно охлаждане и отопление, необходими за преходните сезони. Сигурността и защитата са сред основните ни приоритети. Затова офис парк Пловдив разполага с алармена система, пожарозащита, денонощна охрана и контрол на достъп. Станете част от офис парк Пловдив. Осигурете на своя бизнес и служители най-добрите условия за успех. Свържете се с нас за повече информация или оглед на телефон 0895 658 501.